Пул. Така, спри за малко. Колкото повече я чакаш, толкова повече се пребава, защото тя отива по-далече. Значи номер е да бързо да я прихванеш и да я гръмнеш. Окей? Айде. Чакай толкова. Значи, слушай сега, чакай я е тук от върха на оградата, насочи пушката. От края на оградата там, дървената ограда. Добре. Така, и като си влезе, просто там я проследяваш и бум. Пул. Добре. Паничката са няма как да я добираш. И нещо такова. Не ги палкай по два. Пул. Айде господа, някой трябва оцели. Аре, удри! Много я чакаш по-бързо. Дай. Браво! Ей, това е. И с тия мърници ще е забавно. Ще е забавно, да? Това е важно. Wow. Va. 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 Muy buena. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Ok. Hostia, igual haces para que vuela, chaval. Vítego. Направил ли си го преди? Vamos, Diego. ¿Lo has hecho antes? Una vez. Estamos de impact. Levanta el tiro. Va. Добре тръгна. Добре тръгна. Давай. Още 4 има. Браво. Много добре. Браво, Петко. Ники Ботев. Добро начало и после... Створика ще ги пръснеш. Дай. Дай. Браво! Няма минус точки. Адриан! Тренирай панички. Супер. Много яко. Значи отстранихме положението. Още един. Стига! Va. Отзад му пише ветеран. От българската армия. Дай. Дай. Браво! За малко чекай. Браво! Браво! За малко. Ево. Успех! Браво! Оли! Браво! Браво! Nosotros vamos a jugar a la ¡Ey! ¡Ey!
Ей! Дай! Това беше лесно. Ай, още една! Прелета слаб. Дай! Няма смисъл да отивам до колата. Включихме ли? С предишните три. Добре. Едно бързо обобщение. Давайте, мадам. Давайте, Обобщение. Ние да дадем обобщение. Дойдохме, много се забавлявахме, прекрасни хора, испанци, ще ни бият на наша земя. Ма ние имаме ракия в багажника, така че ние сме победители! Нали? Има ли ракия в багажника на колата? Винаги сме победители. Добре, гърмяхме, слабо стреляхме, но всичко е супер. Но има ракия. Да, като има ракия, Ама и добре се забавлявахме. ма за това сме тук. Благодарим ви много. Моите впечатления. Много се изкефих, често казвам. Малко съжалявам, че не успях да се запиша, т.е. по-скоро, че не исках да се запиша, но следващия път ще участвам със сигурност. На планичките много се изкефих, там е голямо место, много яко. Много готини хора, готина атмосфера, готини елементи. Разтворихте на папката стрелбиш и това е вратче. Айде, сега тук украсете с плакати. Ние до утре не мога да подредиме да го бъдем. Браво! Андрей Юрнов. Браво! Да! Да не кажа, че има корупция. Я да не кажа. Алекс! Тук сме на Франциско. Дайте да отидеш, да спечелиш. Така е. Добре, че да сега на друг скакаш. Винаги има печело. Да, се роди porque luego todo. Андрей Йорданов. Сега вече тавари. Има и да се даде. Янов. Него е? Теодорка. Айде, че той беше. Това е единствената чест за този. Диего. Диего! Антон Хариев! Да, те си! Предна път проработи.
Мали етапа! Ей, сега трябва да дам 10 кг. Повече не дам, колко съм ходил. Кой? Istral.com Стъркел. Първият запорът. Как? Чакай шапката. Така. Браво, все първо. Елай ти тук. Айде! Браво! Турката